Здравейте! Сега ще ви направя един влог от ходенето ни до Холандия за рождения ден на брат ми. Цял ден пътувахме, мисля, че беше около 26 часа. Тук вече сме в Виена. В Австрия беше много красиво. И вече тук ще спинкам. Айде хора, пристигнахме. Значи първо ще посетим ето този магазин. Аз през живота ми почна и то без грешка. I'm ready. И в момента сега може би ще отидем да пием кафе или нещо и да хапнем закуска. Защото не знам колко часа ще напише тук някъде. Поръчах си лате. Така дойдоха. Моя изглежда малко тъжен. Мама си се стеках да я покажа. Върсът пейза. Сега отиваме до някакъв парк. Ма, знам! Аз правя това. Има много хубава къща. Тая трева как се чай сега. Истинска е. Сега отиваме в някакъв парк. Обаче ходим вече от 30 минути. Ура, тук е много странно. Майсторите не слушат чалга. Ти какво правят? Ти не са истински майстори. Айде хора, настанихме се в Airbnb-то, хотела. И да. Това ни е гледката от стаята. И аз ще спъна това диванче. И тук може да видите стаята, спалнята. Има трави с дългове. Йоу. Малко като затворена. Значи хора, тук сме in the back rooms. Масичка. Сега сме на центъра и ще си вземам картофи, белгийски картофи, най-хубавото нещо. Това е най-хубавото нещо, което съм яла някога. Мишма набута и ми взе някакъв специалитет. Да, но с някакво фастъчно масло и майонез. И лук. Не фастъчно масло, фастъчен сос. Фастъчен сос. Айде. Харесват ли ти колко им даваш от 1 до 10? Така, аз си харесвах тези неща. И вижте, първим тия малките щайгички, които може да си организираш или да си сложиш на ти работи. Край. И сега мама гледа часовници. Омага, рикота. Виж колко яки работи има тук. Маци готови.
подправки. Биобульон, пък има палмово масло. Как може, мамо? Абсолютно трябва Си Бадимова майка. Алмънд, мамо. Някакво абсолютно всичко е нарязано. Имам чувство, че тия хора ги мързи адски много. Това не имаш готови картофи за пърши. Сега сме в пробното на Нью-Йорка. Сме пред Неф Нью-Йорка и... Чакаме Мишо, правим му фит. Браво, бе. Браво. В Неф Нью-Йорка... Куда ще правим ли мейковър на Мишо? Мишо, покажи си чурайката. Какво факт? Тук като бях рожден на един турче. И това са го отлепили. Искам да вляза в тъгла си и там. Колко? Сам внимай. Така взехме неща да измъчваме Мишо, защото е направил glow up. Ами glow down с клинс. Да. И тук, поем пак цвета. Тук има шоколатерия. Шоколатерия. Наза. Тук има фотоапарати и обективи. О май гуднес. Майко. Това е просто дрим. Обаче има пчелка. Змия. Има и вещици. Уай, има и муч. Всичко има с праскова. Не знам дали ще е хубава. So nice. Имам макарони, sweet vibes. Седнахме да вечеряме в Хепи Италия. Е много яко. Аз мисля да ям паста. Дойде лимонадата с пешен фрукт. Това е опит да разбере да се занимава с тази работа. Да. Също е опит да разбере да не се занимава с тази работа. Е, прешен. Работите ли в ресторант? Аз изих с кюфтенца. Баща ми с пиле и да. Уи! Оха! Вижда, твоето да и не е така. Пил съм. На папа ми съм. И сега сме на този готин мост. Ние преди, нали, пак бяхме, нали, по... Тук има дъвки направени на човече. Rainbow. The next day. Било работи. Айде хора, сега сме в Айндховен и ще ходим някъде в центъра. И сега мама плаща паркинга, защото навсякъде е платен паркинга. Smoke you like it's made up. Just do this crazy mental.
Hood hero, got Johnny Dang. She's a new fair. She's slobbing on a Сега сме в Манго и аз си взех само едни дънки с камъчета. И това беше потресаващо в този магазин. Искаха да ми купуват бална рокля. Сега ще влизаме в Urban Outfitters, защото не знам, просто съм го чувала. И трябва да има готини работи. Нещо му супер приемно. Лампичка. Много яко. Сега сме в Кипън и ще си взема някакъв глант. Мама! Мазара! Jak teraz? Ого! Мой сок! Nie jest za tak. Сега ще влизаме в този магазин. Help me! Help me! Okay, small. А сега ще ядем. Давай, давай. Снимай, снимай. Сега ще ядем... Chicken spring roll. Да, той го каза. Виетнамец. Ето тук. Това изглежда много underground, много яко. Здравейте, приятели! Прибрахме се вече и е точно 6 часа и сега след 15 минути трябва да отида да купя картофи, защото задале 6:30. Хора, това е първото ми кико. Принципно имам тук в моята чантичка. Имам буквално реплика и пише GGBR. Обаче бачка много добре и дори не може да се затваря добре. Обаче това е уникално и струваше 2 лева, даже е безплатно, защото сега почва моя яб сешън, но ще обясня. Значи миналата година имаше... Дали беше тая? Може. Тему беше точно излязло много популярно и да пратиш там на 19 човека един линк и там имаш едно такова и 70 лева имаш като купон и можеш да си купиш някакви неща за 70 лева и то ти за буквално е безплатно, всичко е безплатно и си го взех безплатно. И е уникално и струваше 2 лева, даже е безплатно. Уникално. Много добре. И си купих ето този цвят 32. И такъв ли купиш тук? Мисля, че моят цвят. Хора ми шудърче.